Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 по телевизия и радио България On Air. Аз съм Милена Милутинова. Гърция най-накрая сформира правителство. Това се случи след изборите в неделя, които дадоха минимална преднина на консервативната Нова демокрация, която с помощта на социалистите от ПАСОК и малката партия Демократична левица успя да събере достатъчна парламентарна подкрепа. Това се случи след неуспешните опити за съставяне на правителство след изборите на 6 май, които с право бяха наречени гръцко изборно земетресение. След като на повторните избори в неделя консерваторите наделяха над радикалната лява партия Сириза, която почти ги застигна по изборни гласове, по-спокойна ли е сега Европа, че Гърция няма да се откаже от реформите, които трябва да направи, за да заслужи международната помощ и че няма да излезе от еврозоната? По-спокойни ли са гърците и вярват ли, че ще има политическа стабилност, която да изведе страната от кризата? И крие ли рискове това, че зад правителството са партии, които вкараха страната в тази кризисна ситуация и са възприемани повече като причинители на кризата, отколкото като борци срещу нея? Тези въпроси ще коментираме в студиото с журналистите Иван Гарелов. И Ахилеас Лилов. И макроекономиста от Отворено общество Георги Ангелов. Преди да започнем този интересен разговор, обаче, нека видим каква изборна картина подредиха гръцките гласоподаватели. 29,60% и 129 места в парламента за Нова демокрация. С минимална разлика зад нея, 26,89% и 71 места в парламента е партията Сириза. При малко над 2% разлика това е възможно, защото по гръцкия изборен закон първият на изборите получава 50 депутатски места допълнително, за да се улесни създаването на правителство, макар че и това не помогна на изборите през май и гърците трябваше да ги повторят сега. ПАСОК взима 12% и 33 места в парламента, а третата партия от трипартийната коалиция, Демократичната левица, 6% и 17 места в парламента. Любопитното на тези избори е, че крайните националисти от Златна зора запазват резултата си – почти 7% и 18 места в парламента. Какво мислят обикновените гърци за сегашната ситуация? Интервюирани точно преди и веднага след съставянето на правителство, да видим в следващата анкета. Ние просто искаме най-добрия резултат, но сме разочаровани от всички. Виждам по-добра идея в това да гласувам за Нова демокрация. Както миналата година и сега искаме да останем в еврозоната, затова мисля, че Нова демокрация е единствения сигурен вариант. Подкрепяме Сириза, защото вярваме, че тази страна, Гърция, се нуждае от нещо ново като правителство. Чакахме всичките тези години. Имаме задължителните две големи партии – ПАСОК и Нова демокрация. Мисля, че е време някой друг да поеме бремето. Не вярвам, че ще излезем от еврозоната или от европейската общност. Не вярвам, че ще се върнем към драхмата. Мисля, че това е мярка за натиск върху Гърция и гръцкото правителство. Може би е натиск, за да гласуват хората отново за същите партии – Нова демокрация и ПАСОК. Вотът ми е различен от миналия път. Този път е по-отговорен. Гласувам срещу спасителния план, но през октомври ще се видим отново. Проблемите няма да бъдат решени. За мен няма печеливши или загубили. Ние сме загубилите всъщност и ще трябва да си понесем последствията. Мисля, че средностатистическия грък ще трябва да продължава да плаща и да плаща и плаща, докато нищо не му остане. Не вярвам на нашите политици в днешно време, но имам чувството, че някакъв здрав разум ще надделее и ще имаме някакви позитивни резултати. Малко съм разочарована относно всичко това. Не знам, надявам се всичко да бъде наред, но не съм толкова сигурна, защото докато правителството на Нова демокрация беше на власт преди години, както и сега, не видяхме нищо впечатляващо.
Не направиха нищо за страната си, така че и сега не очаквам нещо много по-добро. Не знам. Мисля, че всички се чувстват облекчени, защото системата все още си работи и банките са отворени. Но от друга страна проблемът е, че Андони Самарас е фигура, на която хората не могат да се доверят. Повечето се боят, че до 3 месеца ще трябва да имаме нови избори. Да се надяваме, че това няма да се случи с Гърция. Аз се надявам, че всички ще работят заедно и ще поставят страната си над партията. И ще направят всичко възможно Гърция да върви напред и да се развива от сега нататък. По-малко егоизъм и партийни връзки и повече обединение. Всички се надяваме на това и ще съблюдаваме за осъществяването му. Добре дошли, казвам на гостите в студиото. Мнозина от гърците не предричат дълъг живот на това правителство. Вашият коментар, Иван Гарелов? Това не са мнозина от гърците, това е репортаж. Това имаш ли пъти? По принцип, в доста анализи и коментари не се предрича дълъг живот, но и в нашата анкета имаше изказвания, че може би 3 месеца живот. Който може да се изказва нещо негативно за Гърция, минава. Но и така. Някой оптимистично чува си да се изказва, освен мен. Май не напоследък. Идва лято. Значи в Гърция политиката за 3 месеца със сигурност ще спре. Идва лято, идват туристите, идва бизнеса. Не? Те трябва да работят. А не мисля, че за 3 месеца нито ще усетим някакви чувствителни последици от това, че това правителство е дошло. То те първо има да се конструира, те първо има да преговаря с... на тези предоговаряне евентуално на условията с кредиторите и така нататък. Така че преки резултати едва от есента нататък ще започнат да се усещат по някакъв начин. Това много лесно да се прогнозира, но аз не виждам защо да има поради каква причина трябва да смятаме, че е кратък живот. Поради каква причина? Явно има усещане у някои от гърците, след като и баланс един от анкетираните. Почти подреждането поне е приблизително същото, защото трябва да има нови избори. В крайна сметка, разликата между първите Нова демокрация и втората партия на изборите Сириза е минимална. И всъщност Нова демокрация успя да състави правителство благодарение на гръцкия изборен закон, който дава 50 депутатски места на повече на първата спечелила партия. Благодарение на това, че и ПАСОК се съгласи да участва в коалиционното правителство. Вижте, имаше едни избори, Хиляда ще ме подкрепи, когато имаше един депутат, само разлика между Нова демокрация и ПАСОК, и въпреки това страната си изкараха си мандата до край. Няма такива продажби на депутати до край. Този закон, не знам, аз лично го одобрявам. Той дава на първата партия 50 места, когато втората партия има определен процент достигна, те също получаваха някакъв бонус, така че да има и силна опозиция. Това почти изключва или поне намалява възможността за съставяне на коалиционни правителства. Гърците са против коалиционните правителства, тук обаче очевидно имаше нужда. Ситуацията е такава, че няма друг изход. Коалицията не получава този бонус, ако е участвала като коалиция в изборите. Само ако участвала самостоятелно на партия. Като партия, да. Това е вероятно бариера против съставянето на коалиции, да, и заради носенето на отговорност от определена партия. Но всъщност не крие ли рискове това, че зад правителството са партии, които всъщност караха Гърция в тази криза? И Нова демокрация, и ПАСОК се сменяха в управлението години наред? Зависи от гледната точка. Самите тези две партии че твърдят в момента, че те водят Гърция по пътя на спасението. Че те така водят гръцкия народ към пътя, който е стабилно свързан с еврозоната, стабилно свързан с европейското пространство, с Европейския съюз. Значи, ако погледнем така нещата, тези две партии, които наистина, особено ПАСОК, понеса най-сериозния политически удар по време на тези избори, наистина, според опозицията, те са главните виновници, но според самите тези две партии, очевидно и според голяма част от гръцките избиратели, те наистина могат да изведат Гърция на спасителния бряг. Само искам да спомена тук една малка разлика от първия тур на изборите. На първия тур на изборите ПАСОК
и Нова демокрация общо нямаха мнозинство от 150 глас. Две места имаме мнозинство. Да, ние им достигаха две места. Докато сега, ако забелязвате, двете партии сами имат мнозинство. Но на тях им трябваше още една партия, грубо казано, за да съставят едно по-стабилно трикоалиционно правителство. И точно поради тази причина въпросата трета партия, Демократичната левица, този път може би се съгласи без така много да се куми, да се офлянква, да участва в това правителство. Защото двете имат мнозинство, да, и без нея. Да, двете имат мнозинство, така че и без нея, докато след първия тур на изборите, тогава почти категорично Демократичната левица и нейният лидер господин Ковелис твърдо казаха, че без Сириза правителство, националната отговорност или спасение, или както искате да го кажете, не може да се направи. Всички пасуваха като на игра на карти тогава, да, за да видят на следващите какви са картите. Но сега вече е ясно. Но и сега имаше изявление, че без Сириза някой няма да влезнат в коалицията, пък влезнаха. Това беше първите часове след изборните резултати, но още буквално на първия ден, след като господин Самарас получи мандат за съставяне на правителство, и ПАСОК, и Демократичната левица казаха, че по принцип казаха, да, нямаме нищо против. Вероятно ще участваме и след няколко часа наистина се постигне. Отказаха се от Сириза. Буквално да. На практика те поеха един рискован наистина път, защото ако нещата не се случат по начина, по който те смятат да подобрят ситуацията в Гърция, наистина удара срещу тях може би ще бъде много още по-тежък. И тук основният риск е за Нова демокрация, тъй като в новото правителство, което е заедно с премиера от 40 души, 30 души са от Нова демокрация. На практика и това са все техни изявени лидери. Най-ключовите министерства на икономиката, с изключение на икономиката, на вътрешните работи, на външните работи, са заети се от много близки съратници на господин Самарас. И тук само искам да спомена точно за министъра на икономиката, една много интересна фигура, който официално не е свързан нито с ПАСОК, нито с Нова демокрация. Дори се води така ляво-център ориентиран. На времето той дори е лежал и в затвора по време на хунтата, тъй като е бил член на такава младежка радикална група и към 4 години е излежал една присъда в затвора, за които той 4 години си спомня така много добре. Казва, че това беше един мой втори университет. Но по принцип този господин Рапанос, Василис Рапанос, се води така като един вид не кандидатура, но човек свързан с левите сили. Точно 2009 година тогавашният премиер господин Папандрео го назначи за шеф на Националната гръцка банка. Така че в момента преговорният екип, който сформира Гърция и в областта на финансите, имайки предвид Рапанос, и във външните работи Димитрис Аврамопулос, е много силен. Това са много опитни хора, които наистина знаят какво и как да постигат, така че на техните европейски партньори няма да има лесно в бъдещите преговори. Тоест има шанс, и то не е малък, Гърция да предоговори условията по спасителния пакет. Да, интересно, че гърците употребяват думата предоговаряне, докато сега чета, нали, Европейски съюз или тройката предпочитат думата актуализация. В смисъл, по същността си едно и също, но просто някакви нюанси търсят всеки. Не, то е ясно, че в този процес и двете страни ще направят компромиси, защото Европа няма интерес от нови гръцки избори. Гърците са доста настоятелни в исканията си да се преразгледат условията по спасителния пакет и да се отложи времевия период от 2014 до 2016 година. Дали това ще се случи в този вариант, господин Ангелов? И вижте, за мен основният въпрос, все пак, който изпускаме, е какво трябва да направи Гърция, за да тръгне отново нагоре, да спре потъването. Какво трябва да направи? Защото това, което виждам от първите реакции, едва ли не, нали, ние ще договорим с европейците да отложим реформите. А тъй като се отложат реформите, тъй и възстановяването на икономиката ще се отложи. Затова е много важно. Да кажем, за кои реформи става въпрос? За съкръщаването на 150 000 държавни служители, за съкръщаване на 12 милиарда евро разходи. Какво друго? Раздутия държавен апарат, разбира се, бюджетния дефицит трябва да намалява, може би не за 2 години, за 3 или за 4, но той трябва в някакъв момент да спре да трупа нов дълг. Но основно реформите в икономиката, тези пречки, които пречат на създаването на нови фирми, нови работни места, на привличането на инвестиции, това трябва просто да се премахне на момента. Не след 2 години, не след 5, а на момента трябва да се работи за премахне. В противен случай, може би не след 3, но след 9 месеца, като няма резултати от това правителство, то просто ще бъде свалено от нови стачки и митинги. Така че основният въпрос е
да се концентрира върху неща, които ще има ефект, а не просто да говорим с европейците отлагане на реформите и след това да имаме още 3 години, като предишните 3 години, потъване. Тоест отлагането на реформите с 2 години или тази отсрочка, за която гърците молят, няма да доведе до добри резултати в самата Гърция. Основният въпрос е кои реформи отлагаме. Зависи за кои реформи, не за всички. Ако отлагаме, ако разсрочваме плащането на дълга, това е окей. Всички фалирали страни им се разсрочва дълга и на Ирландия вероятно ще разсрочат, и на Португалия, и на Испания вероятно. Нали, разсрочването на дълга да си го платиш за по-дълго време е окей, но реформите, които би трябвало да подобрят средата за бизнес, да привличат инвестиции, да създават работни места, да премахнат този риск всеки ден, нали, да се говори, че Гърция ще бъде изгонена от еврозоната, това трябва да се случи веднага. В противен случай няма да имаме възстановяване на икономиката. Що се отнася до съкращаването на заетите в публичния сектор, тези 150 000 служители, които трябва да бъдат съкратени, гърците искат отсрочка и за това? Ами, там основният въпрос е все пак, ако видите от гледната точка на Германия. Очевидно, германците ще ги дадат тези пари, нали, колкото и да струват. Но тяхната гледна точка е, ние ще ведем няколко стоти милиарда, но искаме след като ви го дадем, вие да постигнете нещо. Така че там основният въпрос е, германците ще кажат, добре, ние като даваме пари, дайте я насреща нещо, уволнете някой излишен чиновник, примахнете някоя излишна регулация, нали, реформирайте си публичните услуги. Тоест там, нали, договаряне ще бъде на принципа, ние ви даваме пари срещу реформи. Не може да ви даваме пари без да правите реформи и от тая гледна точка вероятно ще има, може да се отложи част от... Нали, там идеята е уволненията да бъдат превърнати в пенсионирания или някакви подобни еквилибристики. Може да има някакво отлагане, но по отношение на пазара на труда, според мен няма да има никакви отстъпки. Като говорим за реформа в публичния сектор, не може да не засегнем въпроса с данъците, защото той е много чувствителен както за гърците, така и за останалия свят. Всъщност, укриването на данъци в Гърция, според някои данни, достига до 12, даже до 15% от брутния вътрешен продукт. Беше направено едно изказване по отношение на събирането на данъци в Гърция от Кристин Лагард и гърците бяха доста недоволни. Но тази седмица професор Георгиос Плиос от Атинския университет каза в Денят он Ер, че Гърция пропуска да събере 45 милиарда евро годишно от данъци. Същевременно Йоаким Каламарис в предаването Брюксел 1, в едно от нашите предавания през месец май, каза, че 27 милиарда евро са нужни за заплати в публичния сектор годишно. И всъщност тук всеки може да си направи простата сметка за какво става въпрос, но нека да чуем отказ от професор Георгиос Плиос и Йоаким Каламарис, след което ще продължим разговора в студиото. Знаете ли, че избягването на таксуването, на плащане на данъци в Гърция е най-малко 45 милиарда годишно. Това е една шеста от целия дълг, който Гърция дължи на тройката. Представете ли си? Да, тоест, какво казвате? Тоест, ако държавата би могла да събере всички тези данъци, това не са нови данъци, това са данъци, които трябва да се платят на държавата, а държавата не ги колектира. Ако държавата може да колектира тези пари, би могла да изплати дълга в 6-7 години. Как ние взимахме тези кредити толкова години и поради кои причини? При положение, че произвеждахме или туризъм, или от данъците. Например, Гърция се нуждае, говорим за държавния сектор, от 27 милиарда евро на година. А всъщност тук виждаме, че се породил един проблем за над 250 милиарда евро. Единственият обяснение, което може да получим е от банката на Гърция, т.е. от Национална банка на Гърция, която обаче е частна. Милиарда евро годишно са нужни на публичния сектор. Същевременно Гърция пропуска да събира 45 милиарда годишно от данъци. На какво се дължи това? И това е година след година. Това се дължи на факта, че те много дълго време, десетилетия, се специализираха в това да не си плащат данъците. И държавата прощаваше това? Прощаваше. Или насърчаваше? Особено. Насърчаваше не, но така гледаше се небрежно на това нещо. Още повече, че най-много не плащаха богатите. Там не само там е така.
Аз лично смятам, че големият въпрос, който стои сега пред гърците, е не толкова взаимоотношенията на новото правителство с кредиторите. Значи, там се постигнат някакъв компромис. Те естествено, че няма да бъдат отлагани, отменени и така нататък. Известно предоговаряне, което да запази достоинството на гърците да, и да, така се каже, да поощри новото правителство. Проблемът е как ще справи новото правителство срещу народа си. Какво, как ще започне така, че Гърция да навлезе в някакъв ритъм на реформите? Един от големите въпроси е точно събирането на данъците. Значи, когато съжаляваме гърците за това, което се случва там, ние малко бъркаме, като смятаме, че те са почти на нашето равнище и че сега се обеднеят, нямат какво да ядат и така. Нищо подобно. Значи, тяхното обедняване е условно. То е на базата на това, което те са били до сега. Нали, една пенсия от 1500 евро може да стане 1000. Нали, това е катастрофа за него. А за нас какво е? Нали, сещате какво е? Ние да сега сравнено да съжаляваме. Сравнено с нашите пенсии, естествено. В Гърците има едно чувство за дефицит на справедливост. Скоро долу, както и у нас. У нас всички така би трябвало да сме по-доволни от живота, който живеем. Има вече това, онова, всички докараме си. Обаче хората са недоволни. Поне така моите познати социолози го обясняват главно с това, че хората смятат, че несправедливо е станала приватизацията, че не всичко е разпределено справедливо между хората и така нататък. Оттам идва това недоволство и се чувстваме най-нещастни в Европа. В Гърция има нещо подобно, само че на малко по-различна база. Те смятат, че обикновените хора ще понесат тежестите на реформите, за разлика от богатите, което е доста възможно, защото богатите знаят, че винаги имат възможни пътища да избегнат. Ако гръцките власти подходят с еднаква строгост към прилагането, особено в областта на данъка лукс, който те въвеждаха, т.е. те да бъдат еднакво справедливи и обществото да е убедено, че няма отстъпление, няма различни критерии, аз мисля, че това би дало една така морална подкрепа на това правителство, а и едно морално удовлетворение така в самите гърци, когато става нещо справедливо, ще го понесем всички. Не знам дали ме разбирате, но аз това го знам така и от моите приятели, казват, абе няма лабово вече. Ходят, мерят, не е като с нашите там с хеликоптера, дето само изплачахме яхтите, избягаха от България и нищо не направихме. Ходят, мерят, т.е. гърците започнаха ли да си плащат данъците? Става дума, че почват да мерят и ме изчисляват кой какво има да плаща, какъв найем, какво му е богатството, какви скрити доходи има. Всичко това, тази процедура започва да върви. А какво представлява данъка лукс, да кажем, да обясним за нашите зрители? Не мога зрители? Да в детайли да ви кажа. Важното е, че той не е много по-различно от това, което ние имахме като идея, само че така си остана. Добре, Гърция обаче... Имаше предложение от Германия да получи помощ за данъчната си администрация, да бъде изградена една наистина добре функционираща данъчна администрация с помощ на експерти от Германия, където данъчната администрация функционира добре. Какво се случи с тази идея, господин Ангелов? Всъщност и в момента има технически екип в Гърция на Европейската комисия, разбира се, воден от немец, но общо взето няма много доброжелателност към това, което те предлагат. Да не говорим, нали, че имаше и така физически нападения срещу хората от технически екип. Нали, това е в някакъв смисъл приема на ноу-хау, което... Има съпротива срещу това ноу-хау. Няма много желание, нали, няма много осъзнаване, нали, в Гърция. То не е само в Гърция, разбира се. Да дойде някой да ни дава акъл. Нали? По-скоро искат пари, отколкото акъл, за съжаление. Въпреки, че очевидно... Добре, но нали, гърците не осъзнават ли, проблеми, че сами могат да си помогнат, ако съберат тези данъци, за които говорим? Ако сумата е 45 милиарда евро годишно, както твърдят официални и неофициални лица, това е една огромна сума. Наистина би могла доста да помогне за изплащането на дълга. В Гърция има не малко ресурси, които финансисти и икономисти не винаги отчитат. Значи, това е... Абе, да кажем дори морето и слънцето. Не, това е ресурс. Това е туризм. Това винаги ще привлича и не можеш да го отнемеш.
аз винаги слагам към ресурсите, все пак какво е общото така настроение на, на хората. Да, те недоволстват, но гръците пък в същото време са народ, който е винаги много инициативен. Не казвам трудолюбив или някакъв друг, казвам инициативен. Тоест те винаги почват да търсят възможности, за да се решават бизнеса и да, и да направят нещо ново. Това смисъл, по-скоро очаквам всичко това да подейства като някаква инжекция. Гърците имаха нужда да се събудат малко. Малко се беха така почувствали господари, не работеха много, чужди работници наемаха, услугите в туризма бяха спаднали и така нататък. Сега не е толкова невъзможно, пак казвам, при добри лидери, моралните сили в хората не са толкова, са достатъчни, за да може Гърция за няколко години да се вземе. То не е нещо, което е, трябва да гледаме на това много драматично. Все пак, нека повече да гледаме нашото дередже, тъй като не сме ние цъфнали въздали. Ами аз трябва да припомня тук, че в някакъв смисъл ние живяхме този период, началото на 90-те години, когато и в България нищо не се случваше, нямаше реформи, другите източноевропейски страни вървяха напред. Ние така си стояхме на едно място и си сменяха властта едната партия с другата, без нещо да се променя и без да вървим на запад. И трябваше да мине през голям шок, хиперинфлация, пенсии по 2 долара, за да се осъзнаем. Надяваме се, че гърците по-рано се осъзнават, нали, с тези избори. Те някак си предотвориха този риск от хиперинфлация и от девалвация. По-рано, отколкото ние. Нали, ако ние 1994-1995 бяхме започнали реформите, щяхме да избегнем всички тези банкови кризи, хиперинфлации, девалвации, които ни направиха толкова бедни. Така че за сега гърците, макар че не са по най-добрия вариант, все пак избягват най-лошия, който ние минахме в средата и края на 90-те години. Така че за сега все още не е най-лошия. Избегнаха ли излизане от еврозоната с тези избори категорично? По принцип трябва да има резултати от дейността на това правителство следващите няколко месеца и тогава може да кажем, че са избегнали. Ако то не покаже резултат, Сириза много бързо може да се мобилизира и да ги свали от власт, както стана и в края на миналата година. Това е смисъл, трябват бързи мерки, за да има резултати, за да има да се види и от страната на кредиторите, че те дават пари срещу някакъв резултат, но и от страна на гърците, че те са гласували все пак и има някакъв резултат от техния глас, а не още няколко месеца без хаберие. Какво щеше да стане? Как биха се развили събитията, ако първа на тези избори беше излезнала партията Сириза? Това е хубав въпрос. Никой не знае. Сега, ако се вярва на предизборните така изявления на господин Ципрас, нали, на лидер на въпросната партия, те щяха веднага да пристъпят към анулиране буквално на въпросния меморандум с така наречената тройка. И буквално някои по-крайни представители на Сириза говореха, че дори Гърция ще се откаже от всички свои задължения, които дължи. От следващия ден, откакто Сириза дойде на власт, няма да плаща никакви външни свои задължения и така нататък. Обаче от друга страна... Дали щеше да изпълни Ципрас това свое обещание? Защото, както казва Катя Пеева от Солун, хубавото на някои гръцки политици от определени политически партии, че не си изпълняват обещанията или ги изпълняват на 50%. Милена, 74-та година, когато падна военната хунта и правиха първите митинги за първите свободни избори, демократични. И на всеки от митингите, като започваш от нова демокрация, минеш през ПАСОК и стигнеш до комунистическата партия, лозунгите бяха едни и същи. Вънко от НАТО, вънко от там европейците, европейците още не бяха, но вънка базите и така. Почти непрекъснато, когато дойдат избори, тези по-леви лозунги се повтарят всички, включително и от десните. Никой от тях не спази тези лозунги и обещания, включително и ПАСОК, който, нали, горе-долу риториката му не се отличаваше от тази на комунистите. Значи това е просто възможност за печелене на избори. В никакъв случай Сириза не би тръгнала на такива революционни промени. Това е начин да печелиш, след като наследници такива, да печелиш влияние. Още повече, че у нас се създаде една представа, че тая партия е някаква крайна партия, някаква прекалено радикална.
Не само у нас. И световните агенции окачествяват този начин. Не знам, и сега. Първо грешката идва от това, че тя съдържа в заглавието си думата радикална. А това е коалиция на радикалната левица. Радикална идва от една от малка партия, която се обедини заедно с тях, за да и намерят някакво място, сложиха тази думичка там. Това е отдавна отцепили се от гръцка компартия. Те бяха гръцка компартия вътрешна, бяха едина демократична левица, минаха през всичко, еврокомунисти, евролевица и така нататък. Но това е общо ето по менталитет, по култура, по принципи, това е една нормална лява европейска партия. Тя в никакъв случай не е по-радикална от ПАСОК. Даже бих казал, че... Но много се различават по отношението си към меморандума. И антикризисните мерки. Е, добре, но това е печелившото сега. Това е печелившото. Преди изборите. Пак съм убеден, че ако спечелих изборите, не е така лесно да тръгнеш да... А какво предлагаш вместо това? Не разбираш. Е, там е работата, че нямаше никаква алтернатива. Според много някои... Даже тази партия, тя до толкова беше изолирана, защото там са повече леви интелектуалци, студенти, професори, такъв тип хора. Някои национални имена, като Мария Даманаки, тя е в еврокомисар. Манол изгледа в техни национален герой от времето на съпротивата. Значи, нейното влияние беше по-доста ограничено. То никога не е, особено след младеща, не е било толкова голямо. Сега те използваха тези настроения и спечелиха голямо влияние. Също не съм сигурен, след 3-4 години дали ще ги има и ще бъдете на това положение. Разбирате, това е една родена от вихъра, от конюнктурата, така партия или... Качила се на вълната на популизма. На вълната. На вълната, която... Само да кажа, че според някои така западни скептици, в момента Нова демокрация и Сириза играят ролята на доброто и лошото ченге. В смисъл, че едните говорят точно обратното или горе-долу обратното на другите, но който и да дойде на власт от двете партии, няма много варианти да се води някаква по-различна говорят, политика. Говорят, че пък за Сирия седят и някои от гръцките индустриалци, които пък са заинтересовани от запазване на положението. Всичко е възможно. Всичко е възможно. По-важното е това, че в Гърция какво, ще има една силна опозиция. Ми нека има. Какво лошо има в това да имаш една силна опозиция? За демокрацията говори, за това да те контролира и така нататък. Нищо лошо няма. Въпросът е при такава силна опозиция, доколко стабилно би се чувствало правителството, но с отговор на този въпрос ще продължим веднага след кратката ни пауза, след която се връщаме в студиото на предаването Брюксел 1. Останете с телевизия България On Air. Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1, където с журналистите Иван Гарелов и Ахилея Слилов и икономиста от Отворено общество Георги Ангелов коментираме гръцката следизборна ситуация. Говорихме за това, че Гърция ще има силна опозиция, тъй като Сириза не влезе в правителствената коалиция. Та, аз казах, че това няма нищо драматично. Значи, ние свикнахме тук, особено така при последното управление, да смятаме, че много е добре, когато няма опозиция. И е много зле, ако се появят 10 души навънка на протест, значи това се съобразяваме с тях. Аз мисля, че колкото е по-силна една опозиция, това не прави по-слабо правителството. Даже демокрацията е по-добре. И как кажете, кой по какъв начин, разбира се, стига да говорим за парламентарни средства, кой по-добре може да контролира правителството, освен една силна опозиция. Това, че ще има ли нови стачки и протести на гърците? Ми гърци винаги ще има протести и стачки, но нека да отделяме стачките, които се провеждат по един, да, верно, много мащабно, много така солидарно, там всички излизат и така нататък, да го отделяме действията на нашия епанархист. Това са 200-300 души, които обикновено се залепват за някои от протестите или от стачките, за да все едно, че са част от тях. Така е, но... Това го отделяме винаги. Но стачките и протестите блокират немалка част от страната, влияят на икономиката, на туризма. Това не може да не окаже влияние върху икономическото развитие на Гърция и върху способността и да връща своите заеми. Значи това, което искам да кажа, че чисто парламентарно това правителство е стабилно. Има 172 депутати, общо трите партии от 300 местния парламент. Първите стъпки на самото правителство целяха да успокоят европейските партньори, както и самите гръцки избиратели. Значи веднага в 4 часа след като в четвъртък беше обявен състава на правителство, веднага излезе и декларация на правителството, в която първите няколко думи бяха следните, че правителството ще залага на развитието. Второ, на
продължаване на структурните реформи и предоговарянето на условията с европейските партньори, но с запазването на еврото и оставането в Европейския съюз. Сега се говори, че правителството поне в началото няма да предприеме никакви такива остри мерки. И поне ще се опита да успокои ситуацията в Гърция. В смисъл, според първите изявления, те няма да посегнат в момента нито на заплати, нито на пенсии, нито ще посегнат към някакви съкращения на държавни служители, което европейските партньори пък го очакват. От тук нататък просто смятам, че това лято, както каза и господин Гарелов, ще бъде спокойно. Есента, с наближаването на есента, на зимата, на по-трудните месеци, тогава вече ще бъдат първите изпитания, може би, пред новото правителство. Искам да кажа и нещо друго. Аз няколко пъти ми се случва да ходя в Гърция, точно по време, да кажем, на най-големите протести, но не съм в Атина. И самите обикновени гърци от северна на Гърция казват, Гърция не е Атина. Там могат да си протестират, да правят какво си искат, но тук е спокойно, сами виждате. Така че голяма част от самите гърци, виждайки това, което става в Атина, което наистина е широкомащабни стачки, протести и така нататък, което веднага се отразява от всички международни медии, за самите обикновени гърци това не е толкова страшно. Те са свикнали. Ние не сме свикнали с стачките и демонстрации. Ние не сме свикнали. И даже ни е особено неприятно, когато се блокира границата и човек не може да се върне на време. Ще изкажа най-еретична мисъл, но така. Преди дълги години, нали, наблюдавам тази страна и съм стигнал един такъв извод. Гръцките политици от всички цветове много умело използват тази активност, политическа активност на своя народ, когато уреждат отношенията си с западни си партньори. Много засукано го казах, сега ще го обясня по-просто. Съвсем ясно. Те казват, вижте какво, давайте пари, защото виждате, с този народ не може да се оправим иначе. Така че те не гледат толкова трагично и драматично на това, че те вътре гласуват едно отвънка, нали, они ще за малко ще запалят и какво парламента. Сега се получава? Получава се така, че всъщност Европа ще бъде принудена да отстъпи пред исканията на гръцките партии за отсрочка, времева. Вижте, за изпълнение на договорения пакет реформи не до 2014, а до 2016. Европа принудена няма да бъде. Европа ще отстъпи само, ако виждам на среща с желание Гърция да промени и да си премахне тези пречки пред икономическия растеж. Ако това не се случва, няма да отстъпи Европа. Така че тук е много важно да разберем. Европа ще дава пари и ще ги дава само срещу наистина реформи, които да изправят гръцката икономика на крака. Така че просто с протести няма да стане. Както се видя и миналата година, имаше големи протести. Много депутати напуснаха управляващата партия, включително напуснаха и опозиционната партия. Нали, тези независими гърци бяха тези, които гласуваха против. След което се разцепиха, но в крайна сметка мерките трябва да се гласуват. В противен случай няма да има пари. Ако, пак казвам, ще бъде сделката пари срещу реформи, а не пари заради заплаха от протести. За Европа сега... За колко време Гърция може да си върне дълга? Гърция няма да го върне този дълг, то е ясно. Той ще бъде разсрочен във времето за много години. Въпросът е нов дълг, който искат гърците да получават всяка година, дори всеки месец, за да си плащат дори пенсиите. Този нов дълг ще бъде наистина с условия за... Ето затова германците настояват да си събират данъците, за да могат да покриват поне тези публични разходи. Точно така, институционално да може да събират данъци, да предоставят тези публични услуги, които да не пречат на икономиката, а да създават работни места, защото не е само в дълга. Половината от младите хора са безработни. Да, Гърция държи рекорда в Европейския съюз по младежка безработица. Това е икономически проблем. Не е просто проблем на държавната администрация и на плащането на дълга. Дори да го забравим целия дълг, тези хора са безработни. За тях трябва да се създават възможности. Та младежките бунтове бяха преди да започнат кризата. Нека да кажем, колко е гръцкият дълг в момента? Гръцкият дълг в момента има различни цифри наистина, но след въпросната подстрижка се счита, че е някъде към 280 милиарда долара, като преди това беше достигнал до 360. Евро. Да, говорим за милиарди евро. Като тези последните 60-70 милиарда евро, буквално значи от 300 до 360 бяха натрупани последните една-две години. В смисъл, въпреки даването на нови пари, това не спомогна за разрешаването на проблемите на гръцката икономика, до увеличаване на рецесията, която тази година се очаква да стигне 6-6,5%.
Но като говорим за тези огромни суми, все пак да кажем и какъв е гръцкия брутен вътрешен продукт. Нали, говорим за някакви 300-300 милиарда, това за България са някакви умопомрачителни суми. Значи Гърция в момента след всичките тези стачки, рецесии и така нататък се смята, че в момента нейният брутен вътрешен продукт е към 180 и малко милиарда евро. Това произвежда, като преди две години само е бил към 230. Значи наистина това е сериозен спад от 30-40 милиарда евро в това, което произвежда самата Гърция като продукт. Но все пак това е страна, която произвежда. България не знам точно какъв е брутния вътрешен продукт, но мисля, че е в пъти по-нисък. 7-8. Така че наистина говорим за огромни цифри и поради тази причина това е едно от обясненията или оправданията на западните партньори, които се оправдават, че Гърция произвеждал, затова са давали такива огромни пари, нали? Затваряйки си очите пред някои несъвършенства на гръцката статистика и така нататък. Но наистина смятам, че гръцкият дълг едва ли ще бъде върнат някога. Той все ще бъде отлаган. Гърция ще получава все нови и нови инжекции, докато наистина гръцката икономика пак не стъпи на краката си и не почне пак да произвежда. Това е в момента големия проблем на Гърция, че икономиката е вече, не казвам, че е смачка, но просто се задъхва. Добре, тук в тези избори имаше още един интересен момент, който ми се иска да коментираме. Крайната националистическа партия, Златна зора, запази резултата си от изборите през месец май. Около 7%. Макар, че мнозина очакваха този резултат да е доста по-нисък след онзи инцидент в телевизионното студио с боя. Защо? На какво се дължи този резултат на крайните националисти? Сред такива маргинали и лумпени, това, че един бой по-скоро ще им спечели привърженици, отколкото да ги отблъсне. Поред мен винаги, когато има някакви социално напрежение в едно общество, каквито има в Гърция, каквито имаше и във Франция, и двете крайности се засилват. Нали? Поля, ето кадри нямата, от телевизионното студио в Гърция, където се разигра тази неприятна случка. Но и в Гърция. Обаче да не забравяме, че в Гърция се дължи това не толкова на кризата, колкото на проблема с емигрантите, с чуждите емигранти. Това е наистина много голям проблем, който на нас не ни е познат. Така ние не сме изправени пред него. Той поддържат едно напрежение има в страната, те все носят престъпност, болести и така нататък. И това засилва отрицателните настроения в обикновените гърци, затова те подкрепят. Добре, но като говорим за маргинали, толкова ли са много в Гърция? Това са остатъци от хунтаджиите от едно време. Значи много обикновени гърци, които да кажем са политически така неангажирани, също гласуват за Златна зора, защото всички медии по цял свят дадоха този скандал в студиото на една от гръцките телевизии, където той нападна, мисля, че една депутатка от комунистическата партия. Да, представител на Златна зора. И дори комунистическата партия така тайно се надяваше, че това ще доведе до някакъв прилив на гласове към Компартия, което обаче не се случи. Но това, което не отразиха международните медии, или почти не го казаха, че точно в същото време, тези същите дни, имаше някои инциденти с афганистански имигранти в Гърция, които буквално нападнаха едно семейство. Имаше и убийство, имаше и грабежи. И точно тогава пак Златна зора се възползва, техни привърженици отидоха и защитиха хората. Както се казва, те замениха отново ролята на полицията, на органите на властта. Преди първите избори, нали, откриха няколко проститутки, които там сееха спин. Да, говорихме за това в миналото предаване, че това налива вода в тяхната мелница. Значи говорим за над 1,5 милиона нелегални мигранти. 1,5 милиона. И говорим за 100, за 200, за 300 хиляди души. Това е огромен брой. Това са хора, които живеят на практика нелегално. Нямат работа, нямат някакво препитание. Единственото нещо, с което те така могат да оживеят, това е вършенето на всекидневни престъпления. Там съществуват в момента такива престъпни групировки, каквито просто не може да си представим. Добре, но да едва ли това е начина да се пребори Гърция с Естествено, този проблем? Естествено не, но когато човека не усеща рамото на властта до себе си, не вижда представители на полиция до себе си, тогава той, не че ги оправдавам, просто си се опитвам да намеря някаква логика. Затова и един от предизборните лозунги на много от партиите беше, включително и на Нова демокрация, беше, че ние ще върнем полицията по кварталите. В смисъл, както един вид квартални отговорници, в смисъл, хората ще усетят присъствието на полицията. За да иземат инициативата от Златна точно зора. Това, да. И аз така точно обяснявам запазването на гласовете на Златна зора, въпреки всичките атаки, обединени на останалите партии и на цяла Европа, бих казал. Нека да обърнем внимание, че това не е само в Гърция. Вижте, в Холандия
Кой ни спря за Шенген, освен крайно дясната партия, която подкрепяше правителството в Холандия? Във Франция почнаха да екстрадират български роми, нали, пак по политически причини. Не, че са им пречили 100 роми в Франция и така нататък. Така че винаги, когато има криза, най-лесно е да почнеш да обвиняваш чужденците, тези, които са с друг цвят на кожата, които едва ли не, те създават проблемите в нашата икономика. Нали, едва ли в Холандия българите създават проблемите на тази икономика. Не, так му напротив, даже много от холандските производители търсят българи, защото са добри работници. Именно, обаче... И бяха казали това публично в Европейския парламент. Точно това е, нали, стандартният, това е най-стандартното проявление в Гърция, което се проявява и в другите страни, включително и в Великобритания и насякъде, където е ударено от криза. Просто в Гърция кризата е най-голяма. Е по-дълбока. Не знаем колко голяма ще достигне, дано да спре в някакъв момент. Но ако, нали, се върнем и на другата крайност, все пак за мен Сириза си е крайност, какво би станало, ако Сириза, нали, беше изпълнил своето предизборно обещание, не за еврото, не за меморандума, ами единственото обещание, което дадоха конкретно, да дигнат данъците на 75% на предприемчивите хора. Какво би станало тогава? Според мен всички предприемчиви хора в Гърция щяха да се регистрират в Петрич и да работят като български предприемачи. Така че, нали, за нас ние гледаме малко, едва ли не само като рискове Гърция, но може да се окаже, нали, че има и плюсове. Може да се окаже много печеливши, ако те започнат да си убиват предприемаческата класа. Това, разбира между другото, това малко обещание, да стане, това обещание но... не се даде само в Гърция. Това обещание не се даде само в Гърция. Франсуа Оланд също обяви, че ще налага 75% данък на хората, които имат доходи над 1 милион евро. Именно от избирането на Оланд, бягството на хора към Лондон и към Брюксел от Париж се увеличило десетократно. Швейцария не споменаваме, там си е. Макар че още не е въведен този данък, за който говори Оланд. Но хората започват да си правят данъчното планиране. Представете си, ако в Гърция стане при нашата среда тук на Балканите. Разбира се, в Гърция има, нали, той е способ да не се плащат данъците, вместо да се бяга в друга страна. Но ако тръгнат да събират всички данъци в Гърция, те и в момента данъците в Гърция са близки до тези нива, 60-70%, ако се плаща всичко. Просто не се плаща. А ще тръгнат ли да ги събират? Ами за мен няма как да се събират сегашни нива на данъци. Това, което трябва да се направи, наистина да има една много по-проста данъчна система, с по-ниски ставки, но да се плащат от всички, както беше казано и тук, всеки да допринесе своя дял, но при толкова високи данъци няма как да стане. За да се създаде чувство за справедливост. Затова най-просто, което работи, наистина да се намалят ставките, но да има желязно прилагане на закона. Добре, пред гръцкото правителство тези дни има един сериозен изпит, защото в Атина идва тройката. Прогнози можем ли да дадем? Как ще протекат разговорите с тройката и какво ще успеят да избоюват гърците? Очаква се още този понеделник представителите на въпросата тройка, т.е. представителите на Европейския съюз, Европейската централна банка и Международния валутен фонд да дойдат и да направят един преглед на това, което е постигнато и на това, което не е постигнато все още. То е ясен резултат. Ще кажат, че много неща не са постигнати, но пък от друга страна гръцките политици ще кажат, че много време са загубили в избори. Последните 2-3 месеца буквално държавата беше блокирана. Дали, значи, това извинение ще бъде прието сериозно от тройката? Аргументите на Гърция, които бяха изказани още тези дни след съставянето на новото правителство, но все още служебният премьер Занияс, който присъства на среща на Еврогрупата, беше, че Гърция ще изтъква като аргумент невижданите неочаквана рецесия от 6% тази година. И поради тази причина Гърция поиска дори допълнителни между 16 и 20 милиарда евро. В смисъл, това горе, от това предполагам ще бъдат аргументите на гръцката страна или една част от тях. Предполагам, че в понеделник може би пак да има някакви демонстрации, протести срещу тройката, срещу правителство и така нататък. Но си мисля, че в началото нито едната страна, нито другата ще предприеме някакви резки движения. В смисъл, те ще опипват почвата, както се казва, докъде могат да стигнат в своите претенции, докъде могат да стигнат в своите компромиси. И мисля, че поне в началото няма да има някакви гръмки изявления и така гръмки решения. Трябва да изчакваме просто известен период от време.
Знаете, че имаше преди изборите така обявления от Нова демокрация, че те не искат повече да вдигат данъците, не искат да товарят повече бизнеса и икономиката, искат това да се предоговори и за сметка на това да се търсят други начини за постигане на целите. Но сега някакси се отива пак в плоскостта, нали, няма да се съкръщават излишни чиновници, ще се отлагат реформите, няма да се режат разходи, което ни връща отново към въпроса и тогава тройката ще каже, ако не искате да правите тези неща, вдигнете данъците. Което е най-лошото, което може да стане, защото ние знаем страна, е която... да имаш коалиционни партньори, винаги може да се оправдаеш с тях. Така е, въпросът е дали избираш да пазиш икономиката, като ни увеличаваш повече данъците и върху хората, и върху предприемачите, или пазиш чиновниците, като не ги съкръщаваш. Трябва да избереш едното. И тройката ще каже, което избереш, ние ще подкрепим. Просто изберете едно, и го направете. При тази нестабилна ситуация в Гърция, мисля, че е ясно какво ще изберат гръцките политици, защото при едни нови избори чиновниците са, чиновничеството е огромен брой хора. Ами тези, които работят в частния сектор, също гласуват. Тези, които са в туризма, тези, които са безработни, те също гласуват и също виждат негативите. Така че по-добре да се избере по-правилното решение, това, което наистина ще има ефект. Защото вдигането гърци дига от 3 години данъците и не е събрал едно евро повече. И върху бензина вдигнаха акциза драстично. Най-скъпия бензин е в Гърция, в цяла Европа, но не са събрали много повече данъци. ДДС-то вдигнаха и това не се събира. В този смисъл, това не работи просто. Като не си събираш данъците, колкото и да ги дигаш, пак не ги събираш. Всъщност пак опираме до това, от което тръгнахме, че всъщност данъчната система трябва да бъде направена работеща, за да събира данъците, които са в момента, а не непрекъснато да се вдигат данъците и да се изкарват гърците на протести. Да се събират данъците. Нали, това е съвсем различно нещо. Добре, заключение. Това е смяна на менталитета. Да караш хората да са част от държавата, а не всички да гледат да излъжи. В Гърция се смята за въпросата чест да измамиш държавата. Това е друг менталитет, той трябва да се промени. Дали ще може лесно да се промени? Това са натрупвания с години. Лесно няма. Лесно няма. Тоест, ще има отново недоволства, ако гръцкото правителство тръгне да вдига данъци. А ако тръгне просто да събира сегашните? То е, няма друг отново изход. Ще са недоволни гърците? Не, то няма друг изход. Това си няколко пъти го повторихме вече. То трябва да тръгне. За какво са на власт? А за това казвам, че си излиза по-добре да има да ги плаши. Те трябва да изпълнат нещо. Властта сама за консумиране вече не става. Трябва нещо да направиш. Добре. В заключение, колко време давате на новото гръцко правителство? Не искам да казвам конкретно, но според мен от тук нататък Гърция все ще има коалиционни правителства. Това, което до сега беше в Гърция, да една партия да печели партии и да се въртят и независимо. Според мен никоя партия от тук нататък в Гърция няма да иска сама да носи този труден товар и този тежък път да върви, да извърви сама начало на държавата. Нито дали Нова демокрация ще е начало, дори да беха взели 150 гласа, аз съм сигурен, че щяха да търсят някаква подкрепа и от други партии. Сигурен съм, че и Сириза, и ако дойде те на власт, независимо дали ако имат те пълно мнозинство, сигурен съм, че от тук нататък, или поне така мисля, Гърция ще има коалиционно управление. А за това правителство не знам. Георги Ангелов? Ами аз, без така да съм черноглед, но трябва да кажа, че ще бъде тежко следващите поне 2-3 години в Гърция. Няма, нали, реформи не стават леко, а ако не правиш реформи, още по-тежко става. Така че каквото и да избере правителство, дали нищо да не прави както до сега последните 3 години, или да тръгне рязко да прави реформи, в двата случая ще има тежести допълнителни, ще има повече незгоди. Така че няма да е лека ситуацията. Но това, което може би ще държи правителството на власт, все пак е, че и трите партии, които са в правителството, едва ли биха искали да има нови избори и Сириза да вземе още повече. Особено за левите партии. Нали, това може да означава някой от тях въобще не вляза следващия парламент. Имат ли чувство за вина Нова демокрация и ПАСОК за сегашното състояние на Гърция? И той го каза веднъж. Пангалос, мисля, че го каза. Вика, всички ги дадохме тия пари. Те са, за което много ги ядоса обикновените гърци, защото той пък е дебел такъв, нали?
всички ядра тия пари. Да, между другото имаше доста от тях, които коментираха по форумите, че са гласували с отвращение на тези избори за партията, която е спечелила най-много гласове, защото я смятат за една от виновниците. Дай малко се върнем 10 дена назад. Много хора и у нас, пък и навън, въобще не вярваха, че тези партии, които са били до сега, отново ще управляват Гърция. Самите гърци, като ги питаш така, после всички казаха, тия завинаги да не ги видим, ще ги пребием с камъни. Както виждаш, нещата... Избраха по-малкото зло. Еми по-малкото зло, така е. Добре, ще продължим да следим ситуацията в Гърция, как ще се развият там нещата и каква ще бъде тяхната рефлексия в Европа. Това беше всичко в предаването тази седмица. Ще се видим отново следващата събота, точно в 18 часа в предаването Брюксел 1, а преди това и в новините. Можете да видите предаванията ни и във вторник в 10:30 сутринта, както и на сайта на телевизия България On Air. Довиждане!